Подходящи ли са семейните констелации, когато знаем малко от историята на семейството? Всъщност, да. Дори когато знаем малко от семейната история, семейните констелации могат да са полезни по няколко начина, като фасилитаторът избира как точно ще работи. Първата възможност е да осъзнаем, че каквото и да се е случило в миналото, нашите родители са между него и нас. Понякога в констелацията представителите на родителите застават като стена между децата и нещо, което се е случило в миналото. Това е първата възможност. Да видим своите родители в тяхната големина и сила, да им оставим всичко от миналото, в което сме се заплели. Тогава вече ние сме свободни да продължим напред, да живеем своя собствен живот. Ако имате някакви въпроси за този начин на работа, задайте ги в коментар.